Добро утро, приятели! Днес ми се налага пак да ходя към пенсионното социални в град Плевен. Да ми е интересно до кога ще се търпи това положение там без асансьорче и работещите в тези две служби. До кога милите ще бъдат превърнати в шерпове да носят с тяхна сила, да кажем, тези, които са инвалиди, защото не мисля, че в крайна сметка това е тяхна работа. Затова са учили, пишат, четат, знаят и правят. Не да правят мускули, като вдигат инвалиди, да ги свалят надолу. Крайно време е вече да бъде направено както трябва. Тези хора, които са в парламента, вместо да правят поредните избори и да лъжат, да вземат да почнат да вършат работа. За това им се плаща. Хубав ден, приятели!